Спри! Моята роля е най-хубавата роля с най-много реплики. 8 на брой. За мен лично темата на целият сериал е колко прогресивно новите технологии влизат в живота на хората, особено на младите хора, и колко зависими ставаме ние и колко бързо те се развиват, до толкова, че целият ни живот да зависи от едно устройство. Кажи си цялото изречение на ум, за да знаеш колко време ти трябва преди да тръгнеш към нея. Като цяло в България няма много такива продукции. Даже не съм сигурна дали има сериал, който да е еквивалентен на нещо такова, нещо подобно. Макар и историите да са в близкото бъдеще и да са с технологии, които в момента ги няма или не са развити напълно, смятам, че доста хора ще се припознаят.